Здравейте! Ето как да проверите вашия джойстик дали е годен за употреба. Най-лесно може да проверим, когато използваме клавиатурата на PlayStation. В случая създавам нов акаунт, тествам реакциите на левия аналог, който, както виждате, надолу, нагоре, наляво и надясно работи. Тествам всички останали бутони и тестваме и другия аналог, който, както виждате, също работи напълно изрядно. Не е напълно изрядно. Както колегата каза, не е напълно изрядно. Когато давам надолу, нагоре, има за секунда леко отклонение. Но това няма как да го разберете на PlayStation, затова ще отидем на нашия компютър. Взимате оригиналния си кабел за PlayStation, свързвате го с компютъра, след което го свързвате с джойстика. След като сте го избрали, натискате бутончето на джойстика и ще ви излезе статистиката на вашия джойстик.